И здравейте хора, аз съм Ангел, добре дошли в един трик с карти, който аз не знам всъщност как се казва това трик, ама ще видите. Така, давно не съм правил трик с карти и не знам защо така. Да, не знам защо съм правил толкова. Просто или време съм нямал, или просто искам само влогове или нещо такова. Не, няма ви уча на това. Така. Сега ще ви уча как примерно правя така. Някой да ми каже стоп. Така. И ще опитам да позная картата му, на която ме е спрял. Петица с пътия. Така е. Али? Да. Примерно ще се опитам пак. Мисля, че е тройка с пътия. Да. Ето и последен път. Стоп. Седмица куп. Това е. Това е трика. Сега ще ви науча как се прави. Първото, което трябва да направите, е да запомните първата карта. Щица пика в този случай. И когато правите, нали, така да каже стоп, когато каже стоп, вие вземате тази карта и я казвате. И тя се получи нещо такова. Ето, сега девятка каро, казвате примерно стоп, взимате я и казвате, мисля, че е дама каро. Това беше фокус, надявам се да ви харесва, ако откъдете палец нагоре. И чао!